Търколна му се богата са. Да? Хайде, пускай детето. Чакай, прави. Брат. Марти! Хайде са. Опа. Вземи си друго. Марти. Апарата! Айде, вземи още едно. Вземи още едно от тебе. Ми има, ма няма кой да набере. Нещо е земеделието свързано, няма нищо. Вземи още нещо, тебе. Колата и това е. Табуваме, край. Това е. Правилно колата, си ми тя. Нали, баби? Какво взе, бе, чеде? На какво бе, лело, взе? Чули, колата дай апарат. Хайде да видим, Марти. Нищо. Хайде, вземи още не. Вземи още не. Тук има нещо. Хайде да видим още какво ще вземе. Парите ще трябва за бензин, ей. Нарочно ги мушнах там да не ги види, защото знам, че първо тех ще вземе и виж как. Огледа. Да. Затова го мушнаха и тук между чука и това да не се вижда много и па него си извра. Айде, идвайте сега. Ама мек... Стига, да ни изотекя се. Стопи, бабо, хляб. Мече, бабо, стопи. Айде, бабе. Ай, после, бабите да Това ли е третото? Това ли е третото? Чука. Това е третото. Чука. Всички трябва. Малко и бе. Взема телефона, не може да го Айде, Георги. Моята. Минавайте. Айде, баби. Айде, баби, дедо си, баби, татко си. Айде, Ого, ще тръсни малко. Не може да кръчата. Илана, баба. Боби, затичай се, Боби. Търчи. Айде! Чук, бобана, чук, да. Има ли друг? Нега пъти е върни се, бе. Не се ти чали. Емо си чали, бе. Пече. Идвай. Пащаш си малко ги пащаш как тичат на много малко и пак връщаш да мине и аз. Айде, лело, бегай. Колко е сладко? Вете, разсъчай го малко, да им колянко. Още оди как се
Оди тука. Јоче, оди. То се свирите на татко на ушето? Јел бе? Ајде, зајде на чистки. Чистки дадоше, да. Оста пушка на... Печерка булеќа, ама таа не се прекаже. Ајде, отеш. Ајде. Това е, ключовете не ги изпуска. Мини бе! Мини бе! Можеше да мине. Петра, чајето долу најново. Добре. Ајде направи мојата. Истински пред колата. Ćao. Истински пред колата. Dole. Leko.